и от сегашните ми последни колеги и други хора, вече пенсионери, където ги изпращахме. И какво да ви кажа? Казвам, че пенсионирането било ново начало. Може и така да е, въпреки че като гледам тук някои от пенсионерите май повтарят старото начало, но то нали всичко в историята се повтаря така по спирала. Уж пенсионери пак работещи. И днеска като сутринта, понеже ми е първия неработен ден, освен това не съм още пенсионер, само съм освободен по взаимно съгласие. И бях се забравил будилника на GSM и като ми дрънна в 6:30 и се стреснах и с много голямо удоволствие го натиснах ресета. После си помислих, че пенсионирането отначало почва като една дълга отпуска, може би. Обаче, като съм бил дълго отпуска и като минат няколко дена и почвам да боря дните до края, сега се оказва, че няма нужда да се борят. Някои хора много ми завиждат, други казват, абе ти какво ще правиш, пенсионер, още дали в активна възраст. Освен това, четох, че пенсионирането било стрес. Човек изпадал в стрес, можело да се поболее. Само, че хубаво е все пак човек да го изпита този стрес, да живее до него. И не е лошо да е на по-млада възраст, след като е стрес, а не да се съчетава стрес с памперси и така нататък. Така че пожелавам на всички, които не са достигнали още до този стрес, да го доживеят в добро здраве и да получаваме пенсиите повече от 1/3 от живота, както пишат сега по вестниците. Защото то, като гледам, съм работил 29 години, пък мисля повече да получавам пенсия. Още така имаше много символики в моите пенсиониране. На 1 април ме връчка госпожите от личен състав ми връчка предизвестието. Аз първо си мислех, че си майтапят, нали, 1 април. После се оказа, че понеже съм от Габрово, затова на този ден решили да го направят.